той има възможностите и знанията да постигне нужните успехи в клуба. Но, след като ние имаме високи цели, трябва да има добри условия за работа. Един треньор може да му търсиш отговорност тогава, когато му предоставиш добри условия за работа и когато му дадеш карт-бланш. Когато му дадеш възможност той да решава, той да избира, тогава можеш да му търсиш отговорност. А не да му водиш по 5-6 футболисти, които той се запознава с тях на тренировката и след това да искаш успехи от него. Това е неприемливо, това е непрофесионално, това е аматьорско. Това е поведение, аматьорско поведение. И аз не го одобрявам. Георги Банов ще му си измори ръката. Нещата са комплексни. И спортенически, и всякакъв друг род. Това са неща, които един матч или един шампионат е съпъсан с определена бройка матчове, към който и да било матч се подхожда по различен начин. И за миналия шампионат, начина по който се загуби, ми е крайно болно на мен. Не знам дали знаете, но след завършване на шампионата, след загубената титла, преживях трудно. Излязах и сърцето ми излезе извън ритъм. Бях 4 дена в Токуда при професор Петров и Трайков, доктор Трайков, така че аз ги живях нещата прекалено навътре. И продължавам да ги живявам. Вложих и сърце, и душа, но не получих подкрепа. От никого и до ден днешен. Нито един от това ръководство не ме е подкрепило в каквото и да било. Не казвам, че това е причината. Причината, както казах, е спорттехническа и от друг вид естество. Мача с Мура. Ами, как да ви кажа? Посочете ми един отбор в Европа, да не говорим в другите, Африка, Азия и така нататък. Посочете ми в Европа един отбор, който да влиза в купата на УЕФА или Шампионска лига с тимов лист от 12 полеви играчи, като от тия 12 полеви играчи имаш 3 юноши. Милен Иванов, Грънчов, Антон Карачанаков. Не казвам, че това е само причината, за да отпаднем от Мура. Ние бяхме без опции. Знаете, че след първия мач с Мура Шеридан напусна. Бяхме лишени от всякаква вариативност и възможност да използваме който и да било. В първите 4 кръга от шампионата ние играхме с едни и същи футболисти. Аз нямах възможност и нямах възможност за абсолютно никаква опция. Ние нямахме централен нападател. И аз използвах дефанзивен хаос за централен нападател. А не се. Да, той е поливалентен, може да играе на различни постове, но това не беше достатъчно. И мал шанс, разбира се, спомнят си тук изпуснем много голови положение. Но това е футбола. Да, и с Иветли, и шампионата, и Мура. Когато ЦСКА е на второ место, когато ЦСКА не е спечелил шампионат, е провал. Провалих се миналата година. Не го крия, да. Но не говори добре това, че ЦСКА не може да картотира 18 човека да допълни тимовия лист. Това не говори добре. Защото ние освободихме футболистите след мача с Мура, а не преди мача с Мура. Така че ние преди мача с Мура имахме точно толкова, колкото бяха записани в тимовия лист.